Докато ти работиш за пари, някой просто ги печата и после те кара да плащаш данък за тях. Представи си следното. Ти работиш по от 8 до 10 часа на ден за пари, а в същото време някой просто ги създава от нищото, без труд, без усилие. После ти взимат част от тях като данък, за да държат системата, при положение, че могат просто да ги напечатат. Звучи абсурдно, нали? И затова повечето хора никога не излизат от надпреварата, работят за заплата, харчат, повтарят. Истината е проста. Ако работиш само за пари, винаги ще си зависим от тях. Свободата започва, когато спреш да работиш за пари и започнеш да изграждаш начини парите да се създават без теб. Не чрез още часове, а чрез системи. Днес имаш изкуствен интелект, автоматизация, софтуер, инструменти, които могат да работят докато ти спиш. И въпросът не е дали е възможно. Въпросът е, ще останеш ли потребител или ще станеш създател? Изгледай отначало. Ще разбереш защо това е капан.